И това разочарование за Михайло Фоменко и за неговия помощник, легендата Андрий Шевченко. Този гол доближава Украйна до трета загуба в три мача. Абсолютно само става Блащиковски и видяхме как прекрасно завърши, след като си поведе топката и успя да прати, да я прати в далечния ъгъл. Наистина, отлична работа за Яков Блащиковски. Струва ми се, че при този ръководът